30 май, понеделник, 18 часа и началото на Алтернативата. Благодаря ви за доверието и подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва благодарение на вашите дарения. Излъчваме се, знаете, по TV Plus и ETV, но може да ни откриете и в YouTube и Facebook. Темите днес са политиката за бежанците у нас, провал на преместването на бежанците от Украина и сигнали за бити, ограбвани и събличани бежанци от Афганистан. И още, приехме плана за еврото, но коалиционните партньори не са едини. По-бедни или по-богати ще станем, ако влезем в еврозоната. На финала българският закон Магнитски, активно мероприятие или фашизоиден подход. Това е алтернативата. Повече от 150 сигнала за нарушени и нехуманно отношение към бежанците от страна на граничните ни служби са получили две неправителствени организации. Престъпни практики на южната ни граница с множество случаи набити, събличани, обрани бежанци са установили в свое разследване неправителствените организации Мисия Криле и Център за правна помощ Глас България. Има брутални и ужасяващи истории. Освен това, знаете, миналата седмица международната организация Human Rights Watch също се общи за нарушения. Българските власти брутално и грубо изтласкват обратно мигранти и лица, търсещи убежище през сухопътната граница с Турция, се казва в позицията. Така казвам добър вечер на Диана Димова, председател на фундация Мисия Крилее. Включваме я от Стара Загора. Към тази тема, разбира се, добавям и другата. Провал на преместването на бежанците от Украина, хаос, неяснота в каква посока ще пътуват, отказ от тяхна страна да се преместят в почивни бази в страна. Здравейте, госпожо Димова. Здравейте, здравейте от Стара Загора. Нека да започнем с украинските бежанци, защото ситуацията в момента с тях е изключително сериозна. Каква е вашата оценка? Наблюдаваме заедно с други колеги, доброволци и неправителствени организации това, което се случва и по Черноморието, и в нашия регион. Хората наистина са много обезпокоени, разколебани, объркани са, не знаят какво да предприемат. И както виждате, в последния момент се оказва, че предприемат решения и предприемат действия, които изненадват местните власти и правителството, което показва наистина, че трябва много интензивно, вероятно, да се работи с културни медиатори и хората да получават достатъчно информация, за да могат да правят свой информиран избор на време, който е базиран на реалните възможности, които държавата може да им предостави. Може да кажете, понеже ситуацията, особено днес в Бургас, беше доста неприятна, във Варна като че ли се поуспокои, въпреки че пак няма желащи да пътуват. Държавата ли е виновна, че се опитва да ги премести, можем да кажем, в нелегалност в част от зимните ни курорти, или те са твърде претенциозни, вървят и двете версии? Ами двете бих казала, че са малко черно-бели. В смисъл, не трябва да се търси винаги кой е виновен. Не може да им... И дори с много добри намерения да подходиш към хора, които са уязвими. Аз много години работя с такива хора и нашия екип. Трябва да питаш хората какво искат. Трябва да можеш да им помогнеш да вземат решение, което е базирано на реалните възможности, тъй като има много иллюзии, много различни очаквания. Действително изглежда доста трудно хора, които са посрещнати по такъв начин, с пълно обслужване, в максимално добри условия, да бъдат изместени в бази, които няма да могат да получат това качество. И вероятно те са имат своите основания да отказват. Други въпроси. Каква е причината това да се случва в последният възможен момент, за да може да поставя и организаторите в една много трудна ситуация? И се насажда изкуствено напрежение в момента и настройка всъщност държавата или не успява добре да артикулира посланията към бежанските общности или самите украински бежанци не знаят какво искат. Мисля, че трябва да се пазим от двете крайности. Просто по-скоро нека да приемем всичко това, което се случва в момента като урок. Аз лично бих препоръчал да се включат много повече преводачи, културни медиатори между институциите и бежанската общност, за да могат да повтарят, да предават посланията, възможностите, за да може хората да преценят. Ако това не ги устройва, след като това е нещото, което предлага страната, да се ориентират към външни адреси, със собствени найеми или да предприемат други действия за преместване в друг град, друга държава.
Но като цяло нашата организация има доста резерви по отношение на първоначалното решение с хотелското настаняване. И мисля, че това, което се случва в момента, то е и последствие от първоначално взетите решения хората от Украина да бъдат настанявани в хотели. То това не беше ли мярка към хотелите по-скоро? Опит да се помогне след COVID-пандемията на хотелите? И това не беше крито, това беше много ясно артикулирано, дори и посланията от правителството в видеообращения към украинските бежанци за извеждането им. Това беше поставено като приоритет, че туристическия сезон е изключително ключов за България, което никой не го отрича и това е така, но това обръща малко нещата. Тоест ние всъщност дали истински помагаме или се опитваме с определени европейски фондове както казваме, с един куршум база ЕКА да учим. Това са малко да вървиш по ръба на острието. Има риск и да се справиш, да успееш, има риск и да се провалиш. А за мен това, което всичко случва, до голяма степен и последствие от първоначални взети решения, хората да бъдат настанявани в хотели. И за пореден път поставяме въпроса с това по равен начин ли се третират всички бежанци от различните страни, които е да съвсем други условия много от тях. Казвате да, казвате да... Въпрос е много деликатен. Не може да кажем еднозначно това е решението или това. Просто трябва да има много интензивен диалог и да не забравяме една, пак повтарям, трета страна между нас като организации, доброволци, институции и беженските общности. И това са преводачите, културните медиатори, които безспорно имат много ключова роля в този момент. Ние имаме ли ги достатъчно? Като подчертават, имаме ли ги достатъчно, защото... Те нито са достатъчно, нито имало възможност в необходимо време да бъдат обучени, за да знаят как да работят с бежанците. При такъв огромен брой хора, действително, едно от нещата, което се пробва много в близо до военните конфликти, се изграждат буферни зони и естествено се селектират най-уязвимите. Разбира се, че има семейства с много възможности и те няма да отидат в едно хале с 1000 походни легла, те ще отидат на хотел или ще отидат в по-богата държава, но това дава възможност и за естествена селекция. В момента при този all-inclusive настаняване по Черноморието, много трудно може да се извадят хора и да се пратят в малки хижи в отдалечени места, където достъпът до услуги е много по-затруднен. Освен това, да не забравяме, че програмата за хуманитарно подпомагане на разселените лица от Украина, тя, която сега стартира от 1 юни от сряда, реално тя е до края на август месец, до 31 август, което означава 3 месеца. Какво правим от 1 септември? От друга страна, вие казвате, че част от тях могат да изберат да отидат на свободен наем, но какви условия им предлагаме ние? Например, на една майка с две деца, ако отиде в Пловдив на свободен наем или в Стара Загора, ако дойде при вас, има ли къде да бъде настанено детето и на училище или в детска градина? Въобще, има ли такива практики? Развихме ли ги вече? Тя може ли лесно да си намери работа, защото пък днес излезе ситуацията от Банско, където пък бежанците там напускат Банско, защото хотелите не искат да работят по програмата и заминават за Западна Европа. Тези, които са високо квалифицираните. Останалите, разбира се, остават и ще бъдат местени отново. Трябва много внимателно да планираме преместванията, когато говорим за уязвими групи, особено за децата. Всяко едно преместване, това е допълнително ретравмиране, тъй като отново ги поставя в несигурност. Трябва максимално бързо да се даде базис на сигурност, най-вече за мястото на живеене на тези хора, за наемите. Аз искам да споделя една наша позиция, която далеч не смятам, че е единствена или че е най-правилна, но ние още от самото начало на конфликта говорихме да се направи организация на транспортното движение още дори на ниво ЖП гара Букурещ, за да може хората да бъдат насочвани с влакове към различните областни центрове. Ние имаме 28 областни центъра в страната. Вместо да се мисли в момента от Черноморието как да изместим хората към зимните курорти, вероятно след 3 месеца отново да ги върнем обратно, можеше това нещо поетапно тези хора да бъдат настанявани към областни центрове в страната, за да може
да по-малък брой да постъпят на територията на един регион. Едно е да имаш 30 хиляди в един областен град, друго е да имаш 3-5 хиляди. И ако това се разпредели равномерно и това беше управлявано транспортно още в самото начало тази схема, нещата може би биха изглеждали по друг начин. Друг е въпросът дали това изобщо беше възможно. Тъй като все пак имаме подпитания да на видим, хора. Да, как ще подходи държавата в следващите няколко дни. Очаква се утре по-добра организация. Не знам дали ще се случи, дано. Над 150 сигнала сте получили във вашата организация за бити, събличани, убирани бежанци от Афганистан. Може ли да дадете повече информация за тези казуси? Миналата седмица и една международна неправителствена организация излезе с подобен доклад. Да, интересно, че ние нямахме никаква комуникация с тях до този момент, но това изключително много потвърди, че сме в правата посока и сме, как да се каже, в актуалните теми на това, което слушам, с едно уточнение, че става въпрос за бежанци от Сирия. Разбира се, имаме и сигнали много от афганистански бежанци, но видеята, историите, които сме филмирали напоследък, касаят бежанци от Сирия, включително над 60% от тях са под 18 годишна възраст, т.е. става въпрос за деца и за жени. Не сме очаквали такъв огромен наплив от сигнали при нас. Буквално сме заляти последните два месеца. Не само с снимки и истории, хора, които ни се обаждат, те ни намират буквално в нашия консултативен център за бежанци и мигранти в Пармали. Споделят истории, което ни накара сериозно да започнем едно разследване, което е на територията на двете страни, в Турция и в България, с нашите партньори от Център за правна помощ в България. За всеки един от случаите, държа да подчертая, сме подготвили прокурорски преписки. Има вече разследвания, които текат. Има бежанци, които дори са запомнили номерата на автомобилите на гранична полиция, така че има и конкретни данни и свидетелства за това какво се случва. За мен е ужасяващо това, което се случва по южната граница и това, което споделят хората, майки, включително днес имаме група от 30 жени и деца, които са блокирани, които са в търсят помощ, споделят видеа, нямат вода, нямат храна, се намират в неизвестна територия, се опитваме да ги локализираме. Това е абсолютно. Неизвестна територия в България или не може да разберете дали на турска територия? В близка до България територия, абсолютно в почти безпомощно състояние. Опитваме се в момента да окажем помощ, каквото можем от дистанция или от нашите партньори в близките страни. Странно е, че те споделят едно и също нещо. Няма как това нещо да е планирано, програмирано, измислено. Бихте ли казали какво точно споделят? Да, какви истории разказват, какво описват, споделят? Описват начина, по който са изглеждали служебните лица, които са ги задържали, по снимки, които са им показани, как изглеждат колите, облеклата на полицаите, на миграция, на гранична полиция. Всички сочат към гранична полиция. Товарят се на служебни автомобили, дори вече от вътрешността на страната има много случаи от София дори, включително подчертавам хора, които са били с зелени карти, т.е. Държавна агенция за бежанците е отворила производство за тях, те са под международна закрила, а другата държавна агенция ги товари на автомобили абсолютно незаконно и престъпно и ги буквално ги изхвърля на турската граница. Междувременно в гористи местности спират, събличат ги. Мъжете са по слипове, дори без чорапи, ги изгарят дрехите им и ги буквално прекарват през стелената ограда под бой от полицейски палки, гранични кучета, които насъскват. Има хора с разкъсни рани, разкъсно-контузни рани от кучета. Имаме хора със средни телесни повреди, с чупени крака, с чупени ребра. За главите и за нараняванията по тях няма да говоря. Включително има бити и много деца. За мен беше изключително унизително да разбера от три жени, които миналата седмица ни споделиха за това, че са били съблечени по бельо от двама гранични полицаи, по техни думи. Разбира се, ние това тепърва предстои да се разследва дали е така или не.
И трите им деца са били съблечени чисто голи, като две от децата са в предтинейджерска възраст, да не кажа тинейджерска възраст, 12-13 годишна възраст. Така че и за заплахи с нож има, за това, че се обират телефони и пари от порядъка от 50 до 750 евро на човек, са взети пари без да бъдат върнати. Това е скандално, наистина. Ние няма да оставим това така. А вие с какви доказателства разполагате, защото казахте снимки, не знам в такава ситуация кой би могъл да направи снимки, за да бъде доказано всичко. И ми се струва, че подавали ли сте сигнали до гранична полиция, защото реално днес оттам обявиха, че всеки един случай се проверява. Струва ми се, че те лесно биха могли да докажат дали това е така или не. Вероятно много от случаите няма да могат да бъдат доказани, но ние ще сезираме прокуратурата, за да дадем ясен знак, че има хора, които са пострадали. И ако се подадат 100, 200, 500, 1500 сигнала, може би в крайна сметка някой трябва наистина да обърне сериозно внимание на това, което се случва по южната ни граница. Никакъв случай с северната ни граница и драмата, която е там, не бива да се пренебрегва, но в същия момент трябва да знаем, че мониторинга по южната ни граница е доста занижен. И ако има служители, които са си превишили правомощия в определени институции, те първо трябва да бъдат разобличени и второ да понесат сериозна наказателна отговорност за няколко вида престъпления, които те са извършили по нашето законодателство. Казахте, че идвате от Харманли преди предаването. Каква е ситуацията там? Харманли в регистрационно-приемателния център се настаняват хора арабско говорящи. Това са хора предимно от Сирия, от Ирак, от Северна Африка, Тунис, Марокко. Хората търсят убежище. Притеснени са много в момента за това, че много от тях, дори от сирийските граждани, получават откази. Тепърво изясняваме с адвокатската партньорска организация за какво става въпрос и какви са причините за това. Но по данни от много източници разбираме, че Турция е започнала да предприема депортация на сирийски граждани към окупираните от нея територии в Сирия, което е огромно притеснение за хората. Примерно единият, майката е тук, нейните деца с бащата са в Турция, има голям риск да бъдат депортирани в Сирия, така че има напрежение и притеснение около неяснотата, отново свързано с сигурността. Така че има много сходни неща, независимо от културните специфики. И при украинските бежанци, и украинците от Близкия и Средния изток, липсата на базис на сигурност изобщо не може да се пренебрегне. Без това ние като психолози и социални работници не можем да направим дори малко крачки в посока възстановяване и терапия. На финал на този разговор, как да си обясним двойния стандарт? Има ли го тук? Колкото и да не ми се иска да го кажа и да бъда деликатна, да, има. И то е още на ниво граница. Не може едни бежанци, когато пристигнат на КПП, да имат отворен хуманитарен коридор, веднага за 15 минути да получат зелена карта, което означава статут с пълно осигуряване. Други да чакат по 6, 8, 10 месеца, една година да бъдат разследвани от ДАНС и службите като престъпници, да бъдат отблъсквани от границата. За интеграция изобщо пък няма да коментирам кой как е приет. За нивата, ако щете дори на разходи за доплащане от държавата, за това какъв е размера на украинските бежанци, беше 40, в момента 15 лева, което също се смята за проблем, а има други общности бежански, които са на 5 лева на ден. Така че много, много, много са темите за двойните стандарти и смятам, че за съжаление това идва от дълбоко дискриминативни практики и се оказва, че всъщност цвета на кожата има огромно значение. Независимо какво образование имаш, каква квалификация, има значение от коя страна идваш и си гледан през тази призма, която е много тъжно, наистина. Благодаря ви, Диана Димова, председател на фондация Мисия Криле.
България по пътя към еврозоната сега. В петък, знаете, правителството прие национален план за въвеждане на еврото. Коалиционните партньори обаче не са единни. От Има такъв народ са внесли днес проекторешение, в което е записано, че планът ще бъде приложен едва след приемането от Народното събрание на стратегически документ. Анализ на ефектите от единната европейска валута. За анализ настояват и от страна на БСП. Различни, знаете, съмненията в обществото. Утре темата за еврото, инфлацията, антикризисните мерки, които между другото бяха разкритикувани днес на Тристранния съвет, ще се обсъждат и на кръгла маса в парламента. Гост по тази тема днес е политическия финансов анализатор, икономист Кузман Илиев. Здравейте, добър вечер. Така, политически или икономически първо е този въпрос с еврото. Как да го приемаме? Има и двата аспекта. Кой е по-големия? Според мен в България в момента политическия. И това е проблем. Защото темата е много важна от икономическа гледна точка, тъй като тя де-факто касае всички нас и касае парите ни. Знаете, един от най-големите страхове на хората, освен здравето, е финансовата сигурност или евентуалната несигурност. Но в момента към темата в България се подхожда определено политически. А това е голям проблем, защото означава, че се подхожда безотговорно и не се стъпва на разбиране на ситуацията, се стъпва на това кой моментно ще се хареса на аудиторията, защото аудиторията българската е неподготвена икономически по темата. Но колко ще спечелят партиите? Нали, нямаме партия в момента, изключва Възраждане, която казва не, не искаме еврото. Ясно е, че ние трябва да влезем в еврозоната, подписали сме го това. Но пък няма партия, която да казва нали, няма да влизаме. Реално 1 януари 2024 година ли е проблема и какво можем да свършим до тогава? С отлагането какво бихме могли да спечелим? Не, проблема според мен е, че 80% от българите не искат да се влиза в еврозоната. От тук насетне вече темата става изключително политизирана и дори информации, които никога до сега не са казвали, че не трябва да влизаме в еврозоната, виждат, че ако вземат тази позиция, то ще бъде много по-добре за тях като отиграване. Онези, които взимат позицията, че не трябва да се влиза в еврозоната, го правят не на базата на някакви икономически аргументи, а на базата на това, че ние не трябва да губим валутен суверенитет, който ние сме загубили 99-та година с приемането на борда. Стефан Янев изрази такава тема. Да речем. Има и такива, които казват, че трябва да влезем в еврозоната, защото това било ценностен въпрос и ние по този начин демонстрираме, че сме част от западноевропейското семейство, което не е самоцелно. Западноевропейското семейство икономически има своите големи проблеми и там има огромни задължения. Вие виждате какви сътресения социално-економически има в една Франция. Да речем, жълтите жилетки, като излязат заради малко покачване на акциза, блокират Франция и искат да махат президента си, защото очевидно, че и тези хора живеят все по-бедно. Европа наистина обеднява във време. Други разглеждат проблема през призмата на Русия. Едва ли не, ако си против еврозоната, ти си такъв троянски кон, как го казвам? Да. Троянски кон на Русия. Ама според мен това трябва да престане. Такъв тип трактовки във всяка една от тия позиции, за мен са, пак казвам, неоснователни, те са политически и са грешни, а трябва наистина да почнем един здрав дебат. За мен това е възможност, както сега, да говорим по същество за еврозоната. Добре, по същество. Аз чух и двете версии. От една страна, моите доходи по-бързо ще догонят европейските, ще получавам по-висока заплата. От друга страна, чух, че цените ще скочат, аз ще остана с тази заплата и ще стана още по-бедна, просто защото не сме готови. Не се заблуждавайте по онези, които ви казват, че ако влезете в валутния съюз, ще станете по-богати. Няма как. Парите... Любомир Дацов каза, че по-бързо ще догоним техните. Ще бъде стимулиращо за България, за икономиката. По този начин за това бързаме. Не непременно. Виждате какво стана с Гърция. Не непременно. Защото богатството идва по един единствен начин, независимо каква е паричната система. Няма начин да заобиколите рецептата за богатство. Каква е? Спестяваш от това, което си изработил, инвестираш и растеш. Няма друг вариант. Паричната система не е сама по себе си гарант, че ще станете по-богати. В еврозоната има и двойкари. Пак ви казвам. На опашката. Гърция. Вчера Португалия.
с огромни дългове. Една Италия, една Франция вече 130% дълг спрямо икономиката си. Те са като Гърция, когато фалира. В еврозоната има една Германия, която е разумна, силна домига, в който зелените политики не взеха такъв превече, че те вече икономически енергийно са ударени в сърцето. Искам да кажа следното. Темите са две. И те са. Еврозоната сама по себе си има ли проблем? Можем да говорим много, според мен има големи проблеми. И другата тема обаче, България във валутния борд по-добре ли, отколкото ако влезе в еврозоната? Това е другата тема. Тоест, ние ги смесваме темите. Казваме, еврозоната има проблеми, а значи не трябва да влизаме. Да, обаче ние може да сме в борда и да имаме по-големи проблеми, защото сме стъпили практически в еврозоната с единия крак. И когато еврозоната се клатушка, ние се клатушкаме два пъти по-силно. И мога да ви го гнада с... Давайте примери, да, за да стане ясно. Веднага ви казвам. За ситуацията, в която ние се намираме. Понеже казват, че в еврозоната ще обеднеем непременно. Да, ще обеднеем, защото и там печатат пари и се трупа една инфлация. Обаче, айде да видим каква е инфлацията, която се е акумулирала в еврозоната от 2001 година, когато де-факто съществува еврото и оперира. И 2001 де-факто съществува борда и оперира. Паралелно. Знаете ли каква е акумулираната инфлация в еврозоната? 48% се обесценил еврото. Значи, онова, което тогава сте можели да купите с 100 евро, сега ви трябва 148. В България знаете ли каква е акумулираната инфлация? 130%. Онова, което тогава сте можели с 100 лева да купите, днес ви трябва 230. 48% срещу 130%. Тоест, валутният борд е доста по-инфлационен. Пример сега ще текущен, за да не изглежда, нали, че правим някаква на много голяма времева рамка. Слагаме и едва ли не тогава имало за какво да има инфлация. Няма какво, борда е влязъл за да спре инфлацията. Явно не е спрял. Обаче, поглеждаме сега. Средната инфлация в еврозоната е 7,4 на 100. Е, има страни с по-висока. Има, Естония, има, ама да. Затова казвам средна, защото има и с по-ниска. Да. Във Франция 4,8. Да. България 14,4, понесе и 12, малко над 12 хармонизирания индекс, който отговаря повече. Тоест, ние сме три пъти по-висока инфлация от Франция. Харесва ли ни? Знаете ли защо обаче е това? Това не е просто защото си, като си в еврозоната, е малко по-ниска инфлацията, а като си в борда към нея. Много е просто. Защото ние де-факто сме в еврозоната, но в нейната периферия. Нашите левове се искат срещу евро. Нашия борд е вързан за еврото. Обаче ние сме в периферията на този валутен съюз. Той си има своите проблеми. Къде се впръскват парите в еврозоната? В центъра. В Франкфурт, в Париж. Там се впръскват новите пари, които се напечатват. Французи през заплатата си взима и германеца взимат парите, отиват в магазина и купуват гръцкия домат за хикс пари. В един момент обаче парите тръгват към периферията и вървят през заплати, през инвестиции и вървят към периферията, към България, която е вътре в този валутен съюз, чрез борда си, но е много вън, но е много вънка в кръга, ако си го представим като кръг. Вървят парите и вдигат цените. Вдигат цените и стигат до България, така че когато влезете в Сливен и си купите гръцкия домат, който в Франкфурт струва, да речем, 1 евро, тук струва 2 евро. 2 евро. Не 2 лева. 2 евро. И затова много българи отиват и си казват в Сливен, влизат, това се казва ефекта на Кантион, си казват как е възможно в Сливен или във Враца същия гръцки домат, който онзи ден съм купил и си правят калкулацията примерно за 2 лева, в Германия тук да е 4 лева. Няма как. Ето как. Периферията винаги е прецакана. Когато си в валутен режим, в който центъра експлоатира то това периферията. Това че винаги ще сме прецакани. И прецакани си онези, които, да речем, ползват долара, изключително много като се финансират чрез него, обаче се в Федералния резерв печата долари, тези долари излизат, вдигат инфлацията в Азия, в един момент Федералния резерв ще си вдигне ликвата и долара ще избяга обратно в щатите и ще ги срине тези икономики. Те винаги са прецакани, тези, които са в периферията. Това се нарича валутен империализъм. Това са правилата на играта. Добре ли е въобще да не влизаме тогава, ами не... след като винаги сме прецакани, защото пък от друга страна ни обещават стабилност. Стабилност за банковата система. Разбирате ли, че въпросът е на по-малкото зло? Еврозоната има проблем, във валутния борд имаш по-голям проблем и това се мери през загубата на покупателна сила, просто инфлацията ти е по-висока. Каква е алтернативата? Обаче трябва да се запитаме. Ми не можем да седим така, защото в един момент седейки така, просто инфлацията на нас ни удря по-тежко и в един момент може да се окаже, че ще дойдат политици, които ще махнат изцяло борда и тия обещания за евро, които имаме с вас, срещу левчетата, могат да останат във въздух. И единствената алтернатива, която остава, е да се върнем през 90-те години и да се управлява от нашата централна банка и от българските политици.
Това е най-страшният вариант. Добре, но аз не разбрах. 1 януари 2024 година за вас окей ли е като вариант? Питам ви, защото говорим за валутния борд. Стив Ханке, който се смята за баща на валутния борд, въпреки че Стефан Софиянски и така редица други хора вече отрекоха, че не е, да, че не е бащата на валутния борд. Но и самия Стефан Софиянски имаше интервю тези дни, в които казва, че не сме готови. Не може с 300 лева пенсионер или 300 евро да бъде част от еврозоната. Да, да. 300 евро, инфлация акумулирана от 130% ги удря повече, отколкото инфлация 48%. Разбирате, тоест, че говорим за по-малкото зло. Според мен, при положение, че това са правилата на играта, има абсолютно, разсъждавайки, разбира се, в термините, давайки си сметка, че еврозоната има своите огромни проблеми. Особено ако влезеш и си неподготвен. Но има лойка да влизаш навътре. А какво ще кажете за аргумента, че когато ти си в борда, е прекрасно всичко, защото той ти слага прангите, нямаш кой знае какви проблеми, но не харчи правителството много. Какъв е проблема на българското правителство? Да трупа дълг с стратосферни темпове. От 15% спрямо икономиката при няколко години, си върви към 30, 40, 50. Икономиката сега, като се свие заради рецесията, може да се окаже и на 60. Значи борда сам по себе си не те спира от политически харчук. Разбирате, затова казвам, че темата има много аспекти. Тя е наистина един разумен икономически дебат с всичко сложено на масата и да видим кое е по-малкото зло, а и да говорим, ако щете, за някаква алтернатива, която дългосрочно би била нещо като идеал, както е християнство в религията за някой. Ами идеал може да е златен лев. Лев обезпечен с злато, така че да не се печатат пари. Защото ако избягаме от борда, избягаме от еврозоната и се върнем за политически контролирани пари тук в България, ами някой ще напечата много от тях, ще ги обезцени, както 90-те години, ще обере населението. Тогава сбърка ли правителството, как се разви действието в петък? Тази точка за плана не беше в дневния ред. Изведнъж се появи. А преди няколко седмици имаше същата ситуация. Реално обещава се анализ. Няма такъв анализ, за който ние говорим и за който настояват и днес от Има такъв народ в Народното събрание. От друга страна се тръбеше, че ще има супер голяма кампания за обяснение на хората. Къде се пропуква тук цялата ситуация? Какво целим с това? Пак казвам политика за мен. Пак политика. Пак политика, защото това се гледа като нещо, което просто трябва да се случи без да има аргументация, защото така на Запад ще бъде по-добре прието и ще ни ръкопляскат. Очевидно, че имаме правителство, което се интересува повече от това да бъде добре прието на Запад. Добре. Къде е наистина това обяснение? Защото аз, честно казвам, въпреки че казвам моите аргументи, аз не смятам, че българите, без да са разбрали ситуацията, трябва непременно да отидат към еврозоната. Аз казвам, че трябва да имат цялата информация. Референдум. По такъв въпрос. Ми нека да има и референдум, ако трябва, обаче пак да се говори по същество, защото ако няма аргументи да в тая посока... Как по същество, при положение, че ето вие днес обяснявате едно, утре идва някой, който казва, не, ние въобще не трябва да влизаме в еврозоната в следващите 5 години, докато доходите ни не стигнат европейските, а пък след това пристига някой от Възраждане, който казва, ние въобще трябва да излезем от целия Европейски съюз. Това е демокрацията. Да, но хората как да се ориентират? Как това да демокрацията, опитват се, има някакви хора, които всеки предлага някакви визии, аргументи и когато някой предлага нещо и народът му повярва... Смятате ли, че толкова финансов подготвен, че да може да направи тази сметка, която вие говорите, значи... и наистина да гласува информирано? Може да го сравните с гласуването, например, на изборите. Точно това ще да ви кажа. Значи може да гласува на изборите, тогава се борим за неговия глас и казваме, когато спечели, примерно, нашия любимец, казваме, ай колко е умен българия, когато трябва да избере друго. Съгласен съм, пак казвам, да има референдум, защото това е някакъв инструмент на демокрацията, но аз това, за което се опитвам да говоря, по-скоро, че наистина, както казвате, трябва да се дигне нивото на самия дебат. И да знаем, добре, стоим в така наречения борд, инфлацията е по-висока при нас, защото ние сме периферия и сме някакъв смисъл в еврозоната. Нашия лев е обезпечен с евро, ние сме в това нещо. Добре. Жалко е, между другото, че не могат да артикулират, според мен, добре, или не се опитват, или не си полагат това усилие сегашните управляващи да обяснят техните аргументи, защото аз пак казвам, съмнявам се, че ги имат. При тях по-скоро е, дайте да влезем, защото тук сега да направим мръсно на Путин или да се харесаме на Запада. Да, ама някакви хора пък харесват Путин и казват, аз пък искам за Путина, му е добре, него не го интересува изобщо България, нали в еврозоната, подписвам се, ние да саботираме процеса. Не, трябва да седнем да видим
позитиви, негативи, да пресметнем, да видим и в един момент, когато мнозинството спечели в демокрацията, да си бере после последствията и плодовете на решението. Добре, нещо, което е по-близо от 1 януари 2024 у нас, това са антикризисните мерки. Сега разкритикуваха ги синдикати и работодатели, различни икономисти, някои ги подкрепят, други не. Вашата позиция каква е? Доколко те ще ни помогнат да се справим? Те не са антиинфлационни, стана ясно вече. Те са антикризисни. Да, аз не съм от тези хора, които ще разкритикуват намаляването на данъците. Смятам, че това е нещо разумно и винаги, когато има такова нещо, това трябва да се случи, защото... Имате предвид ДДС-то? Ми да, ДДС-то, акциза, там където може да се случи и се случи примерно за хляба, разумно. А защо да е разумно? Хайде обяснете, защото пък контратезата е, че при ресторантьорите това не е помогнало. Тоест никой от нас не е усетил по-ниски сметки като влезе. Хляба ни ще остане на същото ниво. Това не е потребление, което... Тоест не е помощ, която помага на мен като потребител и на всички нас като хора, които ядат хляб, а на производителите. Тя икономиката за това е толкова интересна, защото е наука за това, което не се вижда и не може да се гледа в статика. Ние казваме, това не е помогнало, ресторантьорите са събрали едни пари повече, защото не са намалили цените, ама това е било глътка свеж въздух и те не са фалирали, и понеже не са фалирали, има по-голямо предлагане на този бизнес и цените са по-ниски. Представете си го за хляба. Ако те нямат тази глътка въздух, хлебопроизводителите, които са много важно в България, това е насъщния действително, тъй като една немалка част от хората са по-бедни, за съжаление. Представете си, че как фръкват всичките разходи на горивото, фръква цената на електроенергията, на газа и прочие. В един момент вие може да пласирате заради инфлацията 20% по-скъпичък хляба, обаче разходите са ви 50% нараснали. Вашата печалба е изчезнала, нямате глътка въздух, затваряте врати. Просто не произвеждате хляб, чакате да мине кризата. Но колкото по-малко хляб се произвежда, толкова цената му тръгва нагоре. И ние първоначално ще кажем, ето, не се намали цената надолу. Ама тя можеше да е по-висока, приятелю. Защото можеше тези хора да фалират и да няма достатъчно хляб. Виждате ли? Това е логическото, това е икономическото мислене. Финансистът Никола Янков днес, да, каза, стига с това подпомагане на бизнеса. Вие това, което ми обяснявате, че се подпомага бизнеса. Бизнеса, научавайки се през последните години да получава много помощи, реално той остава къде? Научава се на това. Нали? Не става конкурентно способен, не мисли в тази посока или това чакайте е грешна малко, обаче, теза. Има различни подпомагане на бизнеса. Давайте, ако да. Му даваш пари, едно. Това наистина е да го научиш... както с помощите за електроенергия. Да, хапвай, да, папкай. Но да му оставиш нещо, което априорно си е негово, априорно ние като потребители парица си наши, априорно бизнеса, като когато ние му ги даваме, очевидно ги е заслужил, да му оставиш на него повече от иначе тая голяма питка, която се раздава корупционно, мисля, че това не е точно подпомагане, е малко на удрене на прангите, свалянето им. В смисъл, има разлика. Едно е, пак казвам, да иземеш парите, да му ги даваш, защото го харесваш, ама си ги взел от хора, които са ги произвели, това е некоректно, това е нечестно, това е неправилно. Друго е да му намалиш данъчно-осигурителната тежест, която е една пранга, с която той не е можел да тича, да му я махнеш. Ей, много си му помогнал, че вече може да ходи. Добре, останалите мерки обаче, кого подпомагаме ние? По-богатите или подпомагаме хората, които наистина имат нужда от някаква помощ? Социално слабите. Права сте, тук някои от мерките са смехотворни. И с тези 25 стотинки, и с мораториума за бензина, да, с мораториума върху електрическата енергия. Аз често давам примера за един познат, който де-факто си зарежда колата електрическата и плаща с 50 лева повече сметка за електричество, която и без това е ниска, и зарежда на тая кола на месец 50 лева повече, а кара абсолютно навсякъде. Обаче другите хора, които нямат електрическа кола, която са средна класа, пък да не кажем хора с по-ниски възможности, са принудени да зареждат за 150-160 лева резервуар. Виждате ли колко е безумно? В икономиката няма безплатен обяд. Значи, когато направите социална политика и замързите цената на електрическата енергия, то ще плати бизнеса, който му е по-трудно да работи, фалира, освобождава хора, нямат доходи, отиват на социалната система. Свързани са нещата. Просто когато политиката се намеси в икономическите закони, тя чупи машината. И сега ние какво правим с тези мерки? Пак казвам, някои от тях са разумни, други палиативни. Нищо не помагат. Абсолютно нищо не помагат. Има ли такива мерки, които биха ни помогнали с инфлацията да се справим? Да, има такива мерки, които биха могли да се направят. И това са, когато имаш голяма инфлация, която е отвън, обаче бордът ти е ускорил. Явно, че бордът е ускорява. Виждате, обясних преди малко, мога да говоря много за това. Не. Това е академичен въпрос, но не. Давайте, нямаме време. Да, нямаме това време. Когато имаш тая инфлация,
първо трябва тя да спре, трябва да се спре печатано пари глобално, ама няма да спре, защото има война и трябва да се обесценявате големите задължения, няма да ни спрат. Тя ще продължава да си влиза. Трябва да се опиташ под всякаква форма да подпомогнеш предлагането на стоки. Защото парите са много и когато има фалити, стоките тръгват, стават все по-малко и цените са много високи. Трябва да се опиташ предлагането на стоките, т.е. срещу те огромни пари да има много повече стоки, за да са, цените да са относително по-разумни. Какво може да се направи? Едни германци практически намалиха десетина данъка по отношение на енергийната си система, за да имат повече енергоресурси, за да може да се произвежда повече. Французите отидоха при големите енергоинтензивни предприятия и им казаха: сега тук с вас ще направим с нашите ядрени централи, които ви захранват, едно улекотяване на договорите ви, за да може да произвеждате повече електричество, за да не му фръква цената. Всякакви мерки в момента, които могат да подпомогнат създаването на енергоресурси, които се оскъпяват дългосрочно, биха помогнали за това инфлацията да се намали. Ето това е начин и тая огромна свръхпечалба, за която говорят в АЕЦ-а, наистина може да се даде на Фонда за енергийна сигурност или на Фонда за модернизация и да се насочи към тия вейта, които чакат 15 гигаватт, бързо да се свържат с системата или в електропреносната система дупките да се запушат, да се инвестира, защото само с инвестиции, аз ви казах, дългосрочно можеш да надхитриш системата и да станеш по-богат. Няма друг начин. Другото е една малка кошничка и разпределяш на приближените си. Благодаря. Гост на Алтернативата беше Кузман Илиев. Пореден скандал разклати управляващата четворна коалиция в края на миналата седмица. В различни медии изтекоха текстове, свързани с намерението да бъде изготвена български еквивалент на закона Магнитски. Никой от партиите не припозна проекта като свой. От Правосъдното министерство казаха, че има работна група, обсъждат се различни варианти. Ще припомня, че управляващите обмисляха такъв закон още докато преговаряха за правителство преди половин година. Повода за това са обявените през юни 2021 година по глобалния закон Магнитски на САЩ санкции по обвинение в корупция на шестима български граждани, сред тях депутатът от ДПС Делян Певски и бившия хазартен бос в изгнание Васил Бошков. Тогава служебното правителство на Стефан Янев създаде работна група, която да изработи механизми, за да се предпазят дружествата с държавно и общинско участие и други разпоредители с държавни средства от ефекта на санкциите. Министерството на финансите състави черен списък с компании, свързани с тези лица, които споменах, които са санкционирани. След това обаче Върховният административен съд отмени действието на този списък по жалбата на майката на Пеевски. В мотивите беше посочено, че няма български закон, по което да бъдат съставени такива списъци. Методи Лау, бивш съдия, сега общински съветник, е гост в студиото на Алтернативата. Здравейте, добър вечер. Здравейте. И така, този проект, който изтече и видяхме, знак за какво е, а можем ли да кажем да се притесним от нещо или не? На мен ми се иска да започнем по този начин. В този глобален свят ясно е, че правната система на България не може да остане така остров оазис сама за себе си. Тя трябва да се съобразява и с реалностите, включително и глобалния закон Магнитски. Това, което изтече обаче, аз не знам дали е активно мероприятие, така е вашия анонс, или е някакъв сондаж. Нямам представа кой го е пуснал, дали управляващите не сондират общественото мнение с това, или пък някой им направи лоша услуга, но това, което виждам като реакция е по-скоро, че да, отричат, че е тяхно творение, обаче има и доста сигнали, че всъщност да, работило се върху нещо подобно. Това, което и това виждаме, трябва да ни притеснява, да, че се работило да ни, по нещо подобно. Трябва да ни притеснява. Това, върху което трябва да се работи, трябва да бъде в съответствие с Конституцията и основни правни принципи. Е, това са го писали финансисти, поне така казаха. Ами такива импровизации, при които някои ще бъдат изготвени списъци, да, службите и сега изготвят списъци с лица, които евентуално застрашават националната сигурност. От това обаче не следва нищо. Това, върху което трябва да се работи, аз не виждам в този проект за закон Магнитски български, е бърз съдебен контрол, ускорени процедури. Няма друга власт, освен съдебната, която да може да ограничи по някакъв начин основни права, включително конституционни, на българските граждани. Тук виждаме една препратка, че този списък ще бъде обжалван по реда на административно-процесуалния кодекс. Представете си, месеци, години, защото нашето правосъдие е
боя се да го кажа, но откакто съм адвокат и виждам и от другата страна, нещата са по-зле, отколкото аз знаех, докато бях съдя и излязах, за да реформирам тази система. Трагично е положението. Бавни процедури, незаинтересовани съдии, некомпетентни съдии, за прокуратурата и дума да не става. И получаваме този закон, в който някой ще ви впише, изпълнителната власт, някакъв междуведомствен съвет, ще ви хвърлят, ще ви бъдат замързени, такава е терминологията, сметките, имуществото и какво. Добре, но... дайте да изясним вашата позиция каква е. Имаме ли нужда въобще от български закон Магницки и в каква посока би трябвало да е той, защото има и теза, че всъщност ние в България нямаме нужда от такова нещо, не. Защото ние не сме с размерите на Съединените американски щати. Аз мисля, че имаме нужда от такъв закон, най-малкото, защото когато виждате тези шестима български граждани, когато бъдат санкционирани, всяко отношение на държавни субекти, пък и на частни с тях, създава опасност от блокиране наистина на сметките им в банковата система, тъй като тя се доминира от Съединените американски щати. Върху това трябва да има реакция със сигурност, за да видим как да бъде защитен български интерес. Това и как обаче може да бъде защитен? Това е целта на правосъдието, нали, на прокуратурата. Точно ако така. Има такова лице, би трябвало да има съответните да има наказателно процедури. Производство, и... а не е непременно така, тъй като едно деяние според американското законодателство може да е престъпно, може да е административно нарушение, според българското законодателство и европейското да не е така. И въпреки това трябва да има реакция. Но нека ви кажа, на първо място политиците трябва да се вземат с дипломатически средства, да видят ефектите, които има закона Магницки върху България и на европейско ниво, такива ли трябва да бъдат? Моите уважения към ценностите, към които гледаме и ние, и Съединените американски щати, но такова действие върху чужда правна сфера, някой ви вписва някъде и вие не съществувате вече за гражданския мир, е невъзможно. Поне според българското законодателство и българската конституция. Правото на собственост е неприкосновено според българската конституция. Как ще ви блокирам сметките, ще ви кажа няма да плащате, а пък вие продължавате да сте невинен. Питам аз, българската прокуратура, българската изпълнителна власт, МВР, какво направи след смяната на властта с Пеевски? Този човек и до ден днешен депутат, той е невинен, той е чист. Ама всички проверки, които се правят, така, не доказват никакви нарушения. Какво тогава да се направи? И какво тогава ще впишат Пеевски плюс мене и вас и още някой в някакъв списък? И какво ще стане с Пеевски? Пак ще опре до прокуратура и до съд. Аз не успявам да се... Да, това, което искам да кажа, темата е изключително сложна. Тя е специфична за българската правна реалност. Изисква изключително задълбочен дебат. Не може хвърляне на някакво законопроект, че казват не е официално, почва едно мънкане. Поставя се на масата. Това е нещо, което е специфично, невиждано за България и е време да бъде поставено на масата на обществен дебат и да ни предложи правителството, Министерство на правосъдието, да видим върху какво работят АДЖБ. Ако не е това, какво е? Работят ли за нещо? Имаше обещание, че такъв законопроект ще има. Не виждаме това, не виждаме законопроекта за компи, не виждам изменения в НПК. Какво видяхме? Закриването на едно спецправосъдие, правилно, но само това. И което се обжалва. И което се обжалва. Не, всъщност има жалба пред Конституционния съд, но това не спира закриването на спецсъда. Тоест, айде сега гражданите да се върнат и да видят в предизборната кампания какво им се обещаваш. Всичките говореха, има че имат... Има кризи. Не. Това казват. Когато... Никой не е очаквал война, никой не е очаквал такава инфлация, за икономиката, спиране за енергетиката, за финансите, това е така. Но когато аз съм твърдял, че там в шкафа си имам 5 законопроекта по 5 теми и съм ги написал, те не се влияят от кризите, от войната, от епидемията COVID. Някой ни излъга май, че има готови законопроекти, тъй като днес ни обясняват, че те първа се правят работни групи, които ще ли да дадат основата. Днес трябваше да има обществения дебат вече, т.е. да е изработено това, което политиците, които дойдоха с заявки, вече го имат, да го поставят на обществено внимание и няколко месеца, не 30 дни, такъв законопроект Магницки, това е специфично нещо, което ние не сме виждали. Аз обаче пак не разбирам, за да
изчерпя, ще ви питам и за другите теми относно съдебната реформа, но не разбирам. Съединените американски щати са голяма държава. Да. Нали? Те имат си закони в страната, могат да си осъдят който си искат. Точно така. Обаче имат информация за някакви други хора, които са от други държави и съответно искат да предприемат, да защитат себе си, собствената си система спрямо тези хора. Точно нали? Това така. Е закон това Магницки. Правят. Точно така. Обаче в тази ситуация, ако те ни подават сигнал за такива лица, прокуратурата пак е тази, която трябва да свърши всичко ние това. Не разбрахме официално. Тоест, този закон, какво, защо е нужен, не успявам да разбера при положение, че прокуратурата може да го свърши или дали не се опитваме в момента пак да заобиколим прокуратурата с още нещо, което ние си създаваме, така както сме си създали преди години специализирани съдилища. Сега ще създадем разследващи функции на КПКОМПИ и после ще ги закрием. За съжаление, щатите не ни подадоха, поне официално никой не каза да имаме повече от това, че има санкции по Магницки. Не знаем защо. Биха могли да попитат, най-вероятно. Нали? Второ, права сте, че трябва да действат, да действа съдебна система, прокуратурата, но докато се... Това е сравнително тромава система по дефиниция, докато това се случи, представете си, че сключите сделка с Пеевски, който не е осъден от българското правораздаване, тогава вашите сметки, а пък ако сте държавно предприятие, ако сте държавно учреждение, ще бъдат блокирани и стотици, хиляди или милиони левове могат да бъдат блокирани. Какво правим? Върху това трябва да има реакция. Отговорът трябва да го дадат, управляващите. В този проект. В този проект, точно така. Но това не означава блокиране, хвърляне някъде в времето и вие да се оправяте. Сега закона КОМПИ действа така. Аз го виждам в практиката си на адвокат, как тромаво действа тази комисия, как всъщност запорира вашите сметки и след това вие десетки години ще бъдете в това производство. Някога може да бъдете невинен. Дори да някога... съм оправдан, да, имаше такива случаи. Такива са масово случаите. Някога може би ще получите обезщетение за това, което ви е причинено, но какво? Живота ви е минал, вие сте били в стрес, вие сте били ограничени бизнес, семейно и така нататък. Така че това, което са ни предложили е... Не решава тези въпроси. Решава едни списъци, едно очерняне, едно блокиране на имущество и просто едно хвърляне по реда на АПК. За да ви извадят от този списък. Кога? Но добре, останалите неща, защо според вас тогава разкритикувахте това, че няма предложени проекти за обсъждане, има една комисия, която беше създадена в Народното събрание за промени в Конституцията, но и там нещата няма не вървят. Няма никакво заседание, доколкото това е. Не вървят, да. И там нещата не вървят. Защо се случи така? Оправданието е, че коалицията е такава, че политическата конюнктура е такава, че няма мнозинство. За конституционно мнозинство не говорим. Стадирате ли, че съпротивителните сили в самата система е възможно да спират? Разбирам, че имаше една част от коалиционните партньори са политически сили, които не желаят властта, за да доведат истинска обществена промяна. Кои са тези сили? Тези, които ни говореха за законопроекти, за конституция, за компи. Сега да не се окаже, че сте обиден на демократична България заради изключването. Вижте, не разбира се да, за това. Да. Но да, за демократична България говоря, но говоря и за продължаваме промяната. Къде, кой месец сме вече от управлението? Седми месец. И ако с ефектите на войната и на COVID се борят финансовото министерство, енергийното министерство, какво става с Министерство на правосъдието? Къде са тези законопроекти? Скоро е недостатъчно. Кога скоро? Скоро от мандата ли? Или почнахме да слушаме същите мантри, че стабилността е по-важна от това да рестартираме системата. Скоро хора, които ни казаха, че има тези законопроекти, искам да ги извадят днес. И да почнем да говорим по същество, да не се подмятат неофициално в медиите законопроект. Надежда Йорданова вече каза, например, за главния прокурор, че ще има съдия, който ще го Кога? Скоро. Разследва. Нека да ви кажа нещо за главния прокурор и за Надежда Йорданова. Внасянето на предложение за уволнението на този човек е правилно действие, то е задължително недостатъчно. Аз не виждам политическите сили, специално Надежда Йорданова, всеки божи ден да произвежда новини и натиск по отношение на главния прокурор. Сигнали, с които е сезиран, разработени, показани, че той бездейства. Такива има десетки. До кога чакаме? Да ще чакаме. Ние свикнахме, че там е нещо е внесено и оставихме на лошите във ВСС. Те безспорно са такива. Нещичко да решат. Сериозно ли това е начина? Институция, която къде ни е закриването на ВСС преди изтичане на мандата?
А какво става октомври месец, знаете ли? Изтича мандата на сегашния член. Може да останем без парламентарна квота. Ще останем без парламентарна квота, ще ви кажа защо. Или тези хора трябва да се договорят с Борисов, онзи лошия, с който всички казваха, че няма да се договарят. И ако го направят, какво? Тогава са лъжци. Или ако не се договорят с него, няма да има мнозинство, което да избере, и ще има конституционна криза, защото ще имате неработещ орган в съдебната власт, една от основните власти. Да, много са темите. Обаче искам да използвам и това, че сте общински съветник в момента. Много скандали. Много. Има и в столичната община. Не са за подценяване. Един от тях е продажбата на общински жилища. Вие не сте съгласен с това. Защо? София е продължение на Борисовата държава. Това остана оазис, който, в който функционира Борисов и Фандъкова. Забележете още нещо. София, Демократична България има 8 кмета, една трета от кметовете в София. Тези кметове, чухте ли ги да предизвикат някога обществено недоволство? Елате ги чуйте на сесия. Работят и благодарят с невероятна така любезност на Фандъкова за нещичко, че им отпуснат, докато София бива крадена. Преди да бъде приета наредба, с която забраняваме Общинския съвет продажбата на общински жилища, мнозинството Фандъкова предложиха 1400 от останалите само 9800 жилища да бъдат продадени набързо, преди последния, преди да затворим вратата. А защо те могат да бъдат продадени само на хора, които живеят в тях в момента? Дали? Помислете, един човек, който не може да плаща наем 200 лева, а плаща 50-70 лева общински наем, ние сме му дали подслон, това е правилно, социална политика, това е социален инструмент, общинските жилища. Защо изведнъж му даваме жилище, което струва 100 000 лева? Как извади този човек пари? Знаете ли какво ще стане? Ще ги, тези хора ще ги наобиколят тарикати, реалните ползватели ще бъдат сламени хора, това е правна фигура, някой ще купи чрез тях имот и след няколко години ще ги изхвърли. Има ли такива случаи? Това да не е някаква много странна хипотеза. Разбира се, че да. И отделно това, нека да проучим, ще излезат след време няколко случая, да видите на кой заместник кмет бил там роднина в общинско жилище, кой водещ телевизионен се гласи да си купи. Малко трябва още време да бъдат разработени тия случаи. Има такива случаи ли? Има такава подготовка в тези 1400 случая. Телевизионен водещ, който иска да си... Продажби. Да, който иска да си купи по този начин жилище. А колко са минали? Ви е бедна фантазията. Знаете ли, при 20 години общинските жилища били 120 000? Днес са 9800. Нещо да си спомнете за Антуан Николов, нещо за Софиански. Реабилитираме такива хора, които безобразничаха в общината, и стискваме до последна общината, за да оставим без социален инструмент. Продаваме жилища на социално слаби, а те имат нужда просто от подслон, а не да ги правим с горди собственици. Как прави, пак питам, как... Сега тук ще ви обясняват, ама то по наредбата имало право. Те имат право да заявят покупката на такова жилище, но общината решава дали е целесообразно да го продаде на един имотно и социално слаб човек. Ние ще продадем, за да може около през тия 1400 жилища да минат 50-100 на нашите хора, имам предвид на управляващите от ГЕРБ. И виждате ли реакция много от управляващите? Много интересно това да може да се провери. Къде е Бойко Рашков? Може да се провери. Но къде е? Защо търпат Фандъкова? Тези 8 кмета защо не взриват София от социално недоволство? Доволни са на 500 метра тротуари, които ще изградат тая година ли? Или на подхвърлените няколко стотни хиляди лева за въобще за комунално битово развитие? Доволни са хората в Драгалевци, в Бояна, че нямат канализация. Доволни са от чистия въздух ли? Управляващите мълчат. Кризата, забравихме, войната и ковид-кризата е оправдание. Трябва да спрем тук. Благодаря ви. Да. Гост, не защото ви цензурираме, а защото е времето на предаването изтече. Гост, иначе сте добре дошъл отново да благодаря. Говорим за всички злоупотреби, които смятате, че има в столична община и въобще в държавата. Гост на Алтернативата беше Методи Лавов, бивш съдия, в момента общински съветник. Това е финалът на предаването. Благодаря ви за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва благодарение на вашите дарения. Не ни пропускайте и утре. Излъчваме се по TV+ и ETV, но може да ни откриете и във Facebook и YouTube. Приятна вечер!